Нямаше друг начин да защитим Русия, освен да нападнем Украина, тъй като предишните ни опити не дадоха резултат, заяви президентът Владимир Путин в първия си коментар. След започването на военните действия, цитиран от Reuters, той подчерта обаче, че Москва не цели да подкопае световната икономическа система, от която е част, и призова партньорите си да ни я изключват от нея. Путин изтъкна, че Москва се е подготвила за настоящата ситуация, като е анализирала рисковете. Русия е била принудена да предприеме действия в Украина, защото не е имала друг избор, посочи още той. Времетраенето на руската военна операция в Украина ще бъде определено от президента Владимир Путин в зависимост от резултатите и целесъобразността. Това заяви във вчерашния ден на брифинг говорителят на Кремъл Дмитрий Песков. Той уточни, че действията на Русия в Донбас са продиктувани от националните интереси и загрижеността за бъдещето на страната. Песков повтори целите на операцията, така както бяха формулирани и от президента Владимир Путин в телевизионното му обращение вчера сутринта: демилитаризация и денацификация. Това е с този анонс, въвеждам и слушателите в темата. Кажете, професор Дилгерова, всъщност и двете страни, и Украина, и Русия, до вчерашния ден, до вчерашната нощ, заявяваха, че няма да има военен конфликт. Какво се случи във вчерашната нощ? Аз съм склонна да отговоря на въпроса с една реминисценция, в мисъл, че случайни неща няма. А второ, това, което започна минути преди 00 часа на 25-ти, е част от един много сложен процес, чиято предистория може да търсим и назад в десетилетията и вековете, можем да я търсим и в 21 век. Откъде ще започне вашият анализ? Моя анализ би го започнал с това, че по-накратко и така да се каже, свързано с събития, процеси, които малко или много тези, които слушат, могат да включат за какво става въпрос. Става въпрос за това, че след като ние за 2014 говорим за далечната година, малко трудно е да се връщаме назад, но ще моделирам. Значи, на практика приключва последният етап от студената война, а на практика, което означава, че ако преди 30 години източния блок приключи своето съществуване, от 2003 година до сега се прави почти успешен опит за разбиване на третия свят, и от 2016 година с това, което се случи в Великобритания и в САЩ, Брекзита и второто антиглобализма на Тръмп, на практика Байден продължи една политика, която беше ориентирана към глобализация. Глобализация, която доминава под знака на банките, под знака на вече щатите трудно могат да бъдат така определени като суперсилата, която ще бъде водеща в еднополярния свят. Но факт е, че третият етап е свързан с разпадането на западния свят, и той е ориентиран към това, че за голямо съжаление Европа отново е обект на въздействие, обект на експерименти, но най-лошото, че обект за разграждане на държавността, на институциите и съответно на поставянето на този блок, който върви с термините Европейския съюз и Североатлантическия пакт. Европейския съюз не е толкова явно, но в НАТО е легитимирано позицирането, основното позициране на САЩ по отношение на военни действия, на военни операции, на взимане на военни решения, което означава, че това, което от миналата година започна да ескалира, но на практика от 2004 с оранжевата революция, след това с много сериозния радикален вариант за преструктуриране на политическата система, не толкова система, колкото тези, които бяха поставени начало на държавата, определиха и очертаха Украина като един подготвен жертва на гнет. На практика сега получи своя своеобразен завършек, който ще бъде свързан, ако трябва да говорим не толкова за военните действия. Непрекъснато повтарям, но през последните дни фразата на Бисмарк, че всички лъжат преди избори, по време на война и след лов
трябва да я прилагаме, защото иначе разглеждаме нещата едностранно, увеличаваме страха на хората, това не е необходимо да се прави. Трябва да се гледат нещата балансирано от двете страни, да видим за какво можем да търсим отговорите и да правим прогнозите. Украйна още от 2014, Виктория Нюланд, когато и тогава беше заместник държавен секретар и сега е такъв по политическите въпроси, имаше две ключови фрази, които би ги екстраполирала много бързо и на днешната ситуация. В разговор с американския посланик в Украйна излезе в публичното пространство. Тя просто изругаден, използвам по-силно дума, Европейския съюз, който не е вършил както трябва задачите, които са им поставени по отношение на Украйна. И второто, тя тогава официално заяви как ще се откажем от Украйна. Там сме вложили 5 милиарда долара. Другото, което можем да разглеждаме, е, че търсенето на конфликт в Черноморския регион вървеше от 2014 година в два паралелни процеса. Единият беше на юг Сирия и Ислямска държава, втория беше Украйна. Много през последните дни се говори на тема нарушени принципите на международното право. Да, но нека да си припомни какво означават тези принципи на международното право. Там има два ключови термини и това са суверенитет и легитимност. Суверенитет и легитимността през последните десетилетия и не само тогава много активно се нарушават от случая. Говорим за Съединените американски щати, които реално погледнато, където отидаха, казаха, че те налагат демокрацията. Но демокрацията се оказва, че това не е демокрацията, ние винаги я асоциираме или ни внушават, че това е политическа стабилност, икономически просперитет и социално равноправие, но такова нещо го няма там, където са щатите. Второто, което е, нека да си припомним нещо, защото когато започна от вчера се коментират събитията, руските войски докъде стигнали, украинците кого разбили, всичкото това, което изпълва публичното пространство, колкото по-страховито се говорят тези неща, толкова по-се изпълва със страх, недоумение и като цяло изненада публичното пространство и политическото, бих казал, пространство на Европа. Защото ние в момента Европа сме поставени в ситуация хем да се чувстваме на Украйна, хем непрекъснато да коментираме, че не можем да й помогнем, да помогнем. И третото, икономически санкции. Еми хубаво с тези икономически санкции, но нека да си припомним и нещо друго. Говорим за завладени територии и селища и Володимир Зеленски обяви днеска за едно число загинали, но много удобно се забравя да се говори какво е в Донбас. Нека да си припомним, че 2014-15 година именно в Донбас бяха регистрирани между 13 и 15 хиляди жертви, убити, ранени, изгонени. Тук не искам да говоря за едната и другата страна, когато използваме факти, нека да говорим за фактите от двете страни. Вторият момент, който е свързан с руското позициране и с руските аргументи. А декември месец се случи нещо, което удобно се забравя и в пропагандната машина на хибридната война се елиминира, но това е на практика основното, което предопределя активната пропагандна... Кое е то? Сега ще ви кажа, обяснявам, просто да кажа защо щатите в момента и Великобритания те са най-активните, защо работят срещу Русия в контекста на ситуацията, която коментираме. Декември месец Русия с Индия и Русия с Китай преподписаха серия от много важни споразумения, които утвърдиха всъщност политическото, икономическото, енергийното, но най-важното военно-техническо сътрудничество между тези три държави. Януари месец неуспешния опит за преврат в Казахстан също утвърди тази държава като част от този сложен, но много устойчив, независимо от различните степени на зависимост на всяка една от държавите от другата. И в случая ние говорим за един
достатъчно устойчив азиатски геополитически вектор, в който държавността, независимо дали отпред ще сложим автокрация, диктатура или каквото искате там в контекста на в повечето случаи нравствената терминология на моралната дидактика, но факт е, че декември месец Русия поставя едни много точни, бих казал, не толкова точни, колкото важни за нея, защитни позиции по отношение на Европа, НАТО и САЩ. Отзад напред са нещата в изграждането на тези субекти. Става въпрос за това и много ясно трябва да се разграничат тези позиции. Това, което поиска на 15 и 17 декември руската страна, беше свързано с това. Значи не ставаше въпрос за политическо изтегляне на Централна и Източна Европа от Североатлантическия пакт. Там трябва да се направи точното разграничение, което беше в руската позиция, да се намали и даже да се преустанови нарастването, количествено и качество нарастване на военна техника и струпване на различни видове войски по източния фланг на натовската структура. Второ, когато става въпрос за защита на интереси, тук трябва да се има предвид, че щатите не защитават реално никакви интереси, даже и това, което се говори от президента Байдън или държавния секретар Клинтън. Или това, което Борис Джонсон. А има една много интересна реплика на външния министър на Великобритания. Тя отиде в Москва и предизвика доста анекдоти. Но нейната фраза в приотиването и в Киев беше много важна. Каквото и да направи Русия, ние няма да спрем да я преследваме. И в случая става въпрос не за това каква позиция и какво поведение има Русия, а става въпрос дали вкарвайки я в този конфликт с Украина, дали това не е част от основната цел, а именно разрушаване на Европа, отслабване на Русия и в случая оттам нататък с Китай и Индия все някакси ще се справим. И другото, което не трябва да се забравя, че предисторията на влизането на руските войски в Донбас бяха предопределени от преди 8 години, когато Киев подписа и се подписа договора, Минския меморандум първо, след това съглашение, а първият 19 септември 2014 година беше подписано от Киев и от представителите на Донецката и Луганската народни републики. От тук нататък, каквото и да коментираме, доколко и как това е нападение на шествие, тук се повтаря случая, американците инспирират, Грузия преди това беше провокирана, сега Украина. В поредицата провокации по отношение в първия случай с Южна Осетия и Абхазия, във втория случай с републиките в Донбас. И в общи линии да не забравим и другия момент, който също удобно се пренебрегва, че след като около 13-15 хиляди души загинаха след 14-та година, седмица преди обявяване на влизането за специализираната операция от страна президента Путин, бяха евакуирани децата, възрастните хора и жените, което означава, че там има някакво знание, има информация, вече официално върви, че Байдън е знаел за това нещо от месеци насам, ама нищо не е предприел. А защо да предприема, като това е част от големия план за разрушаването на Европа? И на практика няма да има световна война, няма да има глобални конфликти, но пък от друга страна, удобно, Европа беше вкарана в една военна колизия, в която тя вървеше след събитите или я принуждаваха да взима решения, които са изцяло неизгодни за нея. В случая удара е срещу не толкова Украина. Украина, както е създадена, така и в нейното създаване, нейния генезис предопределя това, което в момента ще се случи. Сега ви казвам. Но аз пак ще ви върна към тези две думи. Демилитаризация и денацификация. Демилитаризацията, само да си припомним ли, че в последния месец, декември и януари, официална информация. Само щатите товариха над 8 тона военна техника и оръжие в Киев. Нещо подобно, но не в такива размери, направи и Великобритания. Нито една друга държава не изкара и не кара оръжие в Украина.
Това е, значи, въоръжава се Украина с идеята тя да бъде милитаризирана. Аз имам една малка така, не малко, много голямо съмнение, техниката като е пратена там, дали украинците могат много добре да използват, след като американците и англичаните си изтеглиха не само дипломатите, но и всички военни, което означава, че военните инструктори вече не са там. И третото, когато говорим за нацификация, еми извинете ме, но цензурата много сериозно прикрива това, което в момент, което от 10, поне от 15 години върви, да издигаш в култ Власов и Бандера, за които има доказани факти, как всъщност те унищожават руснаци, украинци и поляци преди и след това по време на Втората световна война. Не смятам, че света, в който всички много чувствително се отнасят към нацизма, към доктрината на хитлерофашизма и към действията на Третия райх, могат да бъдат приветствани, те между впрочем са и финансово, и политически, и мотивирани, и стимулирани. Което означава, че в случая непрекъснато говорим за войната между два славянски народа. Аз не бих използвала думата славянски, бих използвала нещо много по-важно, което в момента е актуално. Това е битка между две, между общества, които са причастни към православието. В момента битката е срещу православието като един своеобразен, последен идеологически стремеж, цел или рубеж, граница, за която ако това нещо се унищожи, на практика, извинете ме, но аз тук виждам голямата опасност, защото в източна Европа, както ние, така и голяма част от народите на Балканите сме православни. Нагоре отиваме към Украина, Чехия, Словакия, Русия огромната и още можем други също да говорим за такива общности. Но въпросът е, че тук се забравят няколко много важни неща. Цинично е да се каже, че войната ще приключи и ще започне и отново ще потъне в многогласното и многовекторно обяснение защо, къде, кога и как. По-важното е друго, какви ще бъдат резултатите по отношение на идеологията, защото в момента друга идеология, която да обединява, вече не говорим за разединение, говорим за обединение, това е религията, която, както виждате, католицизма и Ватикана много устойчиво се опитват да установяват и да утвърждават своите позиции. Mm-hmm. Договорим ли за исляма, който, извинете ме, но в момента той като най-млада религия във времето и пространството има най-много топори, най-ефективно работи в тази посока. А православието, ние в повечето случаи ходим по празници и отбелязваме съответни дати, но в момента в Украина е поставено на изпитание най-важният момент. Едно общество е сигурно и гарантирано и гарантира своето бъдеще, когато има своята идеологическа общност, когато има своята историческа памет, когато има идеята, с която обществото да върви напред. В момента това е най-важното, което отвън се опитват да разрушават по отношение на Украина. И когато говорим и за едното и другото определение, за съжаление това е факт, и много съзнателно беше развивано, утвърждавано и превръщано в основен инструмент. А сега казвам, никога не отказвам да кажа. Но само, да, запомнете си мисълта и ще отговорите от кого, но ми се иска да включим и в така този отговор признанието във видеообращение към нацията. Зеленски подчерта, че страната му е оставена да воюва сама с Русия. Цитирам, оставам в столицата, семейството ми също е в Украина, децата ми са в Украина, къде точно се намират, нямам право да кажа. Според информацията ни, врагът ме е белязал като мишена номер едно, семейството ми е мишена номер две. Искат да навредят политически на Украина, като ликвидират държавния глава. Край на цитата. Той малко се надценява, президента Зеленски. Второ, нека да... Лично мнение ли изразявате? Естествено. Значи, вие ме питате като експерт. Като анализатор. И когато коментирам нещата, аз предпочитам да говоря с достатъчно познати термини и да обяснявам един модел, който, за съжаление, хората са етап от осъществяването на този модел и търсените цели. Володимир Зеленски, аз лично не бих го приела за много сериозен политик, защото знаем неговата биография и как стана президент. Просто, за съжаление, аз използвам един такъв термин. Световното задкулисие, кукловодите,
които в повечето случаи са във Вашингтон, са тези, които дърпат конците. И това, което казва Зеленски, това е вярно. Но кой е имал илюзии от тези, които разбират и се опитват да анализират процесите, извинете ме, но цялата терминология, цялата фразеология, политическата и военната и на НАТО, и на Европейския съюз, и на САЩ, си спомнете, че никъде никой не беше казал, че ще помага на Украйна. Член 5 от устава на НАТО. Второ, всеки е наясно, че който и както да иска да помогне на Украйна, това е същото както беше и за Грузия, тогава влизаме в един конфликт, в който размерите и резонанса не могат да бъдат предвидени, а в момента целта на тези, които се опитват да осъществяват един свой сценарий глобален, в който Европа и Черноморския регион са основен обект на въздействие, идеята е преструктуриране, идеята е разрушаване и отслабване на врага. Врага в момента е Русия. Китай и Индия са след Русия. Защото другия, да кажа още две думи, че от началото на Първата световна война, това трябва да го повтарям вероятно, за да се знае и да се разбират нещата в този контекст. В началото на Първата световна война три държави бяха с доказан висок икономически потенциал. Руска империя, Кайзерова Германия и щатите излезли от блестящия изолационизъм. Първата световна война приключи, обаче след нея двете държави с висок потенциал в Европа ги превърнаха в Съветския съюз и в Третия райх. Щатите установиха модела пари, банки, потребление. След Втората световна война тя беше, за да може да се разбере коя от тези две държави ще победи, за да бъде контрапункта на САЩ. Съветския съюз победи. Започна студената война. В момента щатите си се разрушават отвътре и отвън. Да не забравяме, че те са държавата без гласуван още държавен бюджет. И в случая можем да с гласуван миналата година военен бюджет от 740 милиарда долара, в момента можем да говорим следното. В момента енергетиката е 21 век. Това, което се взе Вашингтон наложи на Берлин, да се откаже временно или ще видим във времето и пространството за правното регулиране на Северен поток 2, това нещо ще нанесе много сериозен удар върху енергетиката, ерго върху икономиката на Германия. Германия, както преди, така и сега е един, използва се термина водещия локомотив, да, но водещия локомотив, когато му разрушиш енергетиката и когато му разрушиш икономиката, какво се случва? Ти отдалече вече открито ще можеш да контролираш и открито не така индиректно чрез някой друг политически лидер, държавен и политически лидер да обясняваш какво трябва да се случи и кой какво трябва да направи, а тук директно ще обясняваш от Вашингтон кой, къде, какво и как ще трябва да направи, защото в противен случай контрола ще има своите негативни последствия за европейските общества. Съвсем накратко, знам, че този разговор, който водим, е с продължение, разбира се, и доста сложен. Да. До кога прогнозирате, че ще продължи? В каква посока? Максимум до 10 дни, ако следваме казуса Грузия, Южна Осетия и Русия. Белите знамена ще бъдат ли решени в случая? Не чух първата дума. Белите знамена. Белите знамена, кой ще бъде победен ли? От страна на Украйна ще има ли издигнати бели знамена в определени военни обекти? Ами да ви кажа честно, не съм много сигурна. Те в момента виждате, че това нещо се случва. Да. Аз съм по-склонна да приема, нека да пак ще припомня, но просто това трябва да се, да се прави аналогии, защото сценариите, които в света се осъществяват, особено в постсоветското пространство, това е по-различно, по-особено, по-специфично, а там аналогиите са нужни, защото те се повтарят. На 7 срещу 8 започна Грузия на Хуф, Южна Осетия. Руснаците отгоре дойдоха чрез Северна Осетия, стигнаха на 12 август, стигнаха горе 80 км от Билиси. Значи една седмица беше тук, тъй като пространството е много по-голямо. В обща линия аз съм склонна да приема, че ако започна от 24-ти, може би до, значи сега какво сме, петък,
не, 25-ти петък, да. Петък, точно така. Еми, не искам да бъда лош или добър пророк, не мога да стигна Байдън. Мисля, че до края на другата седмица, даже малко по-рано, ще се стигне до дипломатически преговори, защото до тогава ще се осъществи това, което беше поставено като официална позиция. И между впрочем, това трябва да се приема буквално, без да се елиминират, без да се насладват някакви фразеологии, термини, изпразнени от съдържание и откровена военствена риторика. Значи, Русия заяви, искаме да специализирана операция, за да запазим независимостта и живота на тези, които са в Донецка и Луганска област. Да. Те това мисля, че почти са го направили. Оттам нататъка, ако това нещо се получи, и тук вече има един вариант, който упорито се говори, по течението на река Днепър, което означава така наречената Нова Русия, това е термин исторически, който през последните години, особено от 2014-та, периодично се повтаря, дали тук ще се включи Одеса и ще се стигне до един контрол в случая на Северното Черноморие, където вече и Крим е част от руската граница. Това ще го наблюдаваме следващите дни, защото то зависи не толкова от това, което ние ще следваме и ще коментираме кой пункт е зает, къде има загинали или нещо в този порядък, а това ще бъде вече преговори на задкулисието, което икономическите санкции ги видяхме, но честно казано, те не са толкова съществени. Само искам да направя едно уточнение. Когато се коментират процеси в международните отношения, цинизма и прагматизма са водещи и те трябва да бъдат в основата на всеки един анализ, защото тогава хората могат да разберат какво се случва. В случая цялата ситуация ще върви в посока зад колисия, дипломация, преговори Москва-Вашингтон. Макрон ще играе тази роля, която играеше френският външен министър Кушнер по време на грузинския казус на Кавказската война. И в случая тук трябва да следим не толкова какво говори Байдън или държавния секретар, а трябва да видим, чрез Макрон ще можем да разбираме как върват процесите в дипломатически план, защото на бойното поле ние ги виждаме къде какво става, но това, извинете, на пак цинично казвам, не е много важно. Смешно е да се говори, че украинците ще ли да дадат отпор и ще ли да обърнат, така да се каже, развитието на военните действия. Не. Тук въпросът не е какво ще направи Украина, а какво ще се разберат Москва и Вашингтон, за да можем да разберем, а това вече според мен е предначертано, да. Донбас при всяко положение, подобно на Южна Осетия и Абхазия, ще бъдат признати. Украина ще стигна до тези граници, които тя на практика от 2014 година ги има. И от тук нататък буферна зона Южна Осетия и Абхазия, и тук вероятно нещо подобно, но има още едно но. То е свързано с това, че след дипломатическото решаване на военните процеси, ние ще видим и един друг елемент, който ще е свързан вече и с финансовото ситуиране в щатите, което ще се отрази. Това е, аз това казвам, че отиваме към заключителния етап на познати проекти и стъпка към следващия. Битката между държавността и финансово-спекулативния капитал ще продължи вече в формат рецесия, криза, и тук вече съзнателно, между впрочем, ни вкараха в този сценарий, който коментираме, защото това са вече заключителните етапи, които и Държавния федерален резерв заяви, че вече няма да финансира проекти, което означава, че може би, вероятно, и натам върват нещата, да не се печатат вече долари, което означава, че инфлацията стига до своя определен край. И от тук нататък вече отиваме на това, което от 2008, ако ви си припомняте, след грузинския, след Кавказската война, влязохме в ипотечната криза. Сега ще влезем в глобалната финансова криза. Това се процеси, това прогнозирате. Професор Диогерова, много си така изкушавам, но съвсем с едно изречение, наистина минутите много напреднаха. Не ми се иска да навлизаме до такава степен в риториката, която наблюдавахме във вчерашния ден в Народното събрание, но позицията на България и сигурността на България от гледна точка на конфликта. С едно изречение ще ви кажа. В политически план ние, както и всички останали държавата Европа, казахме, подкрепяме Украина,
действия няма да има. И в случая за сигурност за България, честно казано, слушам и да, моят принцип е, пускам чувство си за хумор, геометрична прогресия, за да мога да разбера реално процесите. Нека аз за всички го казвам от няколко дни. Винаги, когато се опитваме да разбираме нещата, прилагам българската прекрасна поговорка. Не слушай какво говорят, гледай какво правят. Еми, резюмето на това какво се прави, ние говорим. Слава Богу, само говорим и ще не само ние, но и Европа ще бъде само договорената и дай Боже. Благодаря ви, професор Нина Дилгерова, с задълбочен анализ на конфликта в Украина и с прогнози за това как ще се развие той от тук нататък. Професор Нина Дилгерова, преподавател по национална и международна сигурност.